Черният дроб е орган, който на практика има една уникална функция да се регенерира клетките. Много клетки загиват ежедневно в нашия черен дроб, защото ние сме изложени на фактори на околната среда, които са от една страна алкохол или някакви медикаменти, от друга страна свързани с общия радиационен фон, но при всички положения загиват клетки. Хубавото е, че се и регенерират клетки, т.е. възстановява се. Така че дори и когато стана дума за регенерация, ако мога да дам един пример, когато един пациент е донор на друг пациент, той отива и дарява целия си десен лоб, за да може да спаси другият пациент, който има нужда от трансплантация. Неговият десен лоб, който вече отсъства, успява да се регенерира така, че левият лоб, който остана, успява така да се увеличи, че да проеме и функцията на десния. Така че регенерация съществува в чернодробната тъкан и тя е доказана с времето.